Народният представител от Атака Явор Нотев присъства на среща на групата за приятелство България-Русия. Тя се състоя в зала Исток на Народното събрание, където депутатите посрещнаха делегация на групата за сътрудничество с България в Съвета на Федерацията на Федералното събрание на Руската Федерация. Руските парламентаристи са в България по повод тържественото отбелязване на 142-та годишнина от освобождението на България от турско робство и националния празник на Република България 3 март. Делегацията бе водена от председателя господин Василий Иконников, а в нея участваха Елена Бибикова и Игор Морозов. Заедно с тях бе дошъл и руският посланик у нас Анатолий Макаров. По време на разговора представителите на двете страни се поздравиха по случай освобождението на България от турско робство и обсъдиха двустранните си отношения. Спасибо, господин Велчев. Благодаря ви, господин Велчев. Нашата парламентарна делегация пристигна за да участва заедно с вас в тържествата, посветени на освобождението на България от османско робство, и това е част от нашата руска история. Заедно с българската тя е съвместна, тъй като хиляди руски войници, офицери и генерали са паднали на българска земя, освобождавайки България от османското иго. Вчера бяхме на Шипка и видяхме в какви екстремални условия са протичали военните действия, включително и през зимата. Наистина, ако се види, и българските опълченци, и руските войници са проявили героизъм и мъжество. И когато почитаме паметта на нашите руски войници и на българските опълченци, нас ни порази едно нещо. Когато слизахме от Шипка, в протежение на 10 км бяха спрели коли, колони от коли, автобуси. И хората се качваха нагоре пеш. При това вървяха не само с националните знамена на България, но имаше и руски знамена. И това говори, че България помни историята, помни и почита паметта на загиналите руски войни. Вече от 3 години работя като посланник в Република България и вече съм като гражданин, жител на София. И затова следа тези процеси, които протичат между нашите страни. Много важен фактор е парламентарният фактор. Парламентарният формат има много голямо значение в двустранните отношения. И аз съм привърженик на следния принцип. По-добре диалог, отколкото некролог. Затова тази форма на общуване, такива срещи като днешната, смятам, че питал съм колегите си как работят в Москва и както разбрах това взаимодействие между групите за приятелството на парламентите на Русия и България, може би те са най-напреднали в сравнение с групите с другите страни. Това ме радва. Готов съм да направя всичко и ще го направя за развитието на руско-българските отношения на всички нива. Знаете, че съм отворен за диалог. Дорогие друзья, нам очень приятно быть в эти праздничные дни. Скъпи приятели, много се радваме в тези празнични дни да сме в България, сред нашите приятели, защото ние имаме много общо в историята си. И разбира се, това героично минало, което българският народ отбелязва вчера, това и за нас също е история. И в Руската федерация всеки ученик знае какво е Шипка. И ако бяхме по-готови за това пътуване, може би щяхме да можем да помолим нашите обществени институции да измерят интереса и най-важното – доброжелателността към България. Сигурен съм, че в страната ни тя отива към 100%. Ето така руснаците обичат България и българския народ. В последно време често се срещаме с наши колеги на различни парламентарни форуми. Парламентарната асамблея на ОСЕ, Парламентарната асамблея на Съвета на Европа и, разбира се, говорим за санкциите. За нас санкциите също имат две страни. От една страна изгубихме стокообмена си с Европейския съюз почти на 50%, но от друга страна у нас много се разви селското стопанство. Днес сме първа страна в света по износ на зърно, вече трета година. И увеличаваме тези обороти. През последните 3 години започнахме да експортираме птиче месо за пръв път след 91-а година след разпадането на СССР. Изнасяме месо. Започнахме да изнасяме свинско месо и селското ни стопанство днес е готово за нов скок и за излизане на африканските пазари с селско-стопанска техника и оборудване. И когато президентът се срещна с представители на наши аграрни компании, първото, което те искаха е да не се свалят ответните санкции от наша страна. Депутатът Явор Нотев приветства гостите и припомни как от 2014 година партията на Волен Сидеров се бори срещу отпадането на санкциите срещу руската държава. Но аз искам само с две изречения да опонирам на господин Кутев, който ви приветства, разбира се, в тази част неговото послание към вас споделям напълно. Струва ми се обаче, че оценката за неуспешен опит и неуспешен ден за българския парламент няма как да споделим и ще ви кажа защо. Ние закъсняхме за нашата среща заради един бурен дебат в пленарната зала. Това е работата на българския парламент. Чухме блестящи анализи, поднесени от присъстващите в тази зала, господин Жаблянов, професор Гечев, направи анализ на предстоящото решение, което съобщихме резултата от гласуването, не беше прието.
Но дори да е само това, че тези думи се чуха в залата на българския парламент, дори да е това, че в анализите се чуха позиции на партия Атака, от чиято квота аз съм в българския парламент и чиято позиция по отношение на санкциите от тяхното въвеждане е непроменена и напълно ясна. И дори да е само това, че се чуха думи, които се основаваха на социологически изследвания, даващи пълното основание да се приеме волята и разбирането на българските граждани по отношение на тези санкции, аз мисля, че днешния ден не може да се счита за изгубен и провален. Ако е истина това, което господин Манев заяви пред нас, аз вярвам, че това е така, защото той е отговорен човек и вярва в това, което говори, и аз мисля, че и ние трябва да му вярваме, то дори само този резултат, само тази позиция на депутат от управляващата партия е една стойност, до която ние сме достигнали днес. Искам да ви поздравя, впрочем, и да заключа с детайлите по нашата работа. Може би ви натоварих, но бях длъжен да го споделя във ваше присъствие и пред вашите уши и очи. Господин Нотев, тук ще приключи срещата на групата Приятелство България-Русия, в която вие сте член. Как премина срещата? Какво се случи? Какво си казахте с гостите от Руската федерация? Ако излезем извън тържествената част, всъщност второто основание за емоцията, която доминираше в залата, беше това, че в самата зала на срещата ние се качихме непосредствено след гласуване на едно предложение за отпадане на санкциите към Русия, внесено като извънредна точка за днешното заседание на парламента от групата на БСП. Това предложение, разбира се, беше подкрепено от всички нас, представителите на партия Атака, и изрично беше подкрепено чрез изказване, обосновано емоционално, а в исторически план припомнящо цялата история на отношението на партия Атака към приемането на санкциите като едно общо европейско решение, решение на Европейския съюз по отношение на Русия, което е предизвикало винаги нашата съпротива. Винаги сме били на позицията, че това е решение против националния интерес на България, на българските граждани, и това беше припомнено и днес в залата. Всъщност бяхме свидетели на един наистина добър анализ на тези отношения и в крайна сметка на едно гласуване, което даде очакван резултат, защото депутат от ГЕРБ, председател на Комисията по външнополитическите въпроси, си позволи в зала днес да заяви, че каквото каже мнозинството, това казва и закона, това казва и Конституцията, и такава ще бъде и позицията на страната. Според мен до някъде непремерено решение, което повече помогна да се изясни, да се покаже истински здравата и вярна позиция на българските граждани, на българските избиратели и на партиите, които подкрепяме падането, отпадането на санкциите срещу Русия. Икономическият анализ от професор Гечев показа несъстоятелността на подобна политика и вредите за българската икономика. Аз мисля, а и така споделих пред нашите гости, че гласуването по тази точка и самото обсъждане на тази точка са полезна част, полезен детайл от парламентарната работа на Българското народно събрание.